първия път да се доближава и по-близко и по-близко до Тебе. Амин. И Ти, според Твоето обещание, ако ние се доближим до Тебе, и Ти ще се доближи до нас. Слава да бъде на името Ти. Моля Ти да докосне всеки един от нас с Твоята благодат, с Твоята сила. Амин. Да ни очистиш, да ни изцелиш, да ни осветиш. Амин. Господи, искаме да Ти бъдеме верни и точни служители. Амин. А Ти ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, да се държим за чистото и пълно Христово Евангелие. Без примеси, без отмахване от Словото и без прибавяне към Словото. Слава да бъде нивито Ти, помилвани и благословени. Благослови нашите родове, нашите домашни, чадата и вносите на братите и сестрите, Господи, нито един да не липсва от тайната, от сватбената вечера на Божията Агнец, който има да дойде и ние вече усещаме стъпките му, защото виждаме тоталното отстъпление по църквите и ние се молим, Господи, да ни пазиш, да не се захватиш с това отстъпление, но да се държиме до край, да устоим в истината. Слава да бъде ни Господи. Благодарим Ти, помилвай ни, благослови страната ни. Молим Те тази година да бъде мирна, да има мир в България. Благослови и нашите управници да се опомнят, да се спресат, да не разделят народа, но да обединяват народа. Господи, изпрати ни вярващи управници, които се живеят с страх Божий. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Да бъде благословена и мирна тази нова година. Да има мир в домовете ни, да има мир в душите ни, да има мир в църквите ни. Алилуя! Има мир в България, мир в Израел. Молим се през тази година да настане мир и в Украина. Слава да бъде името Ти. Ти ръководиш Вселената, Ти контролираш целията Вселена и целия свят. Молим Ти за мир в Европа, никъде да не бъдат всички войни, да не се избиват хората едни и други, защото всички човеки са Твои люди. Ти жалим за всяка човешка душа. Молим Ти за болните, молим Ти за брат Мирослав, благодарим Ти, че е по-добре, но болките му са голями и затова Те молим, спри тези болки и възстановявам Те по-добре. Молим Ти, Господи, закри си съвършено през тази година да я очистиш, да я разбиш атаки на противника. Молим Ти, Господи, за нощчето, което е с ниско кръвно налягане. Не знаем, и други сестри и братя се оплакват с ниско кръвно налягане. Алилуя. Не знаем причината, молим Ти всички тия брати и сестри, Ти да ги укрепиш, да нормализираш кръвното им налягане. Они, които са с високо кръвно също, они, които имат диабет, да се нормализира за карта в кръвта им. Господи, изцелявай Твоя народ. Слава да бъде нивито Ти и отваря ни ушите и най-вече и сърцата, да приемаме Твоето Слово, да го запечатваме, да размишляваме върши Словото Ти, защото в Твоето Слово, в Твоето Дух има Дух и живот. Амин. И ние искаме Твоя Дух, със Святия Дух, да бъде с нас и в нас. И живота в Святия Дух, и живота в Христа, да бъде с нас и в нас. И в домовете ни, и по църквите ни, от сега и до века. Слава да бъде името Ти. Амин. 587. Ти не се обръщай никога назад. Миналата година си замина, няма да се занимаваме с миналата година. Сега да гледаме напред. Ти дошъл си на света и си тръгнал да вървиш, но не се обръщай никога назад. Много врази изстрели, ще те дебнат отстрани, ти не се обръщай никога назад. Алилуя, ти ликни, с вяра кръста си вдигни, ти не се обръщай никога назад.
никога назад. Хватя ти е, Отче, дам, боли правоха нам, но не се отбивай никога в страни. През пустини и долини, той пред тебе ще върви, но не се обръщай никога. Ела при спаса нежно той те кани. Ела при спаса нежно той те кани. Любов спасение ще ти даде. Обищелото му покрито с рани. За мене и за тебе той умря. Ела при спаса и не се бави, че времето е кратко и лети. Ела с любов и нежност те зове и ще те земне свой до небе. Не се отчаивай никога в живота, макар да виждаш пътя към небе. И те ще упази по скоро.
11. Jifes, marta toi poveri. Приготовлено за люди твої.
всеки християнин, който благовества, всеки благовестител е сеящ на Божието Слово. Семето е Божието Слово. Има едно предупреждение обаче, че ние, които благовестваме, трябва да внимаваме и да не хвърляме писаните на свинете, нито светите неща на псетата, защото Словото Божие е писар. Словото Божие е нещо свято. И не бива да се хвърля нито на свините, нито на псетата. Ако сееме жито на магистралата и хвърляме там жито, какво ще стане това? Няма да поникне. Ще го стъпчат, ще го смачкат колите и ще го изкалват птиците. И затова трябва да внимаваме къде сееме. Но въпреки това и тези, които са врагове на Словото Божие, врагове на църквата, и те трябва да чуят. Те трябва да чуят от друга страна, защото в съдния ден Господ ще ги изпита и ще пита, вие чухте ли? Ами ние не знаехме. Освен това Исус казва, ако някой човек не е знаел Божията воля и е постъпил против Божията воля, той ще бъде бит. Защото никой човек няма на земята, който да не знае кое е добро и кое е зло. Понеже когато и яде Аврам и Ева ядоха от плода за познаване на доброто и злото, на тях им се отвориха очите и те вече познават и знаят. И всичките техни потомци, от които сме и ние, много добре знаят кое е добро и кое е зло. Нали, не може да се оправдаем. Но въпреки това Исус казва, който не е знаел волята на Отца, малко ще бъде. И оня, който е знаел, а е постъпил против Божията воля, много ще бъде бит. Нали, тук да не ми се сърдат пастирите и свещениците, но те ще ядат голям бой за това, че те много добре знаеха, че не трябва да предават християни. Но въпреки това се ги предава. И ще ядат повече бой. Отколкото ние миряни, които не разбираха и не знаеха, ако ги питат или по някакъв хитър начин, са ги подвеждат. Но това ще говорим по друг повод. И така, едни от тия хора не възприеха Словото. Някои казаха, вие се заблуждавате. Библията е една, един мит, една такава заблудителна книга, събрали са от всички религии нещо там и ви заблуждават, както това са казали, нали, на Панчо на сина му, пада му се въпрос като ученик, а библейската митология ли беше? И момчето казва, госпожо, аз не мога да говоря против неща, които са противни на убежданите. Библията не е митология. Бижето слово, Божието слово не е мит. Но при мене дойде един мой приятел, Стоян Владимиров, седна срещу мене в работото на обед и започна да ми говори. Петре, нали ти си съвестен работник, дисциплиниран си. Обаче много си заблуден бе човек, много си заблуден. Какво съм заблуден, Владимир? Ама Исус Христос не е съществувал, бе. Той изобщо не е съществувал. Той е мит, като крали Марко. А аз го попитах, нали, явно святи дух. А ти обичаш ли? Кого? Ама Исус Христос. Той като скочи, като се развика, дигна и уруция. Мразя го! Мразя ваше Исус Христос! Знаеш ли защо го мразиш? Защо? Защото е жив, бе. Кой може да мрази нещо, дето го нема? Кой може да мрази нещо, дето го нема? Обаче, това нещо, нали, е стигнало до него. Един път ми казва на мене, не, това беше сън. Сънувам го, че идва и казва, абе, вие ходите на църква, слушате там Библията, обаче, вика, нас ни карат в полицията, милицията на времето,
да четеме Библията и ни карат да на изпит да отговаряме какво пише там в Библията, за може да ви критикуваме, да ви оборваме и така нататък. Ето има хора, които се занимават с оборване на Библията. В бившия Съветски съюз в Москва имаше университет по атеизъм. Той университет подготвя кадри, които да обикалят целия свят и да договорят, че няма Бог и че Исус Христос не е бил жив и че това е мит и че това не е верно. Обаче декана на този университет, след като дълги години се ровил по всички религии да докаже, че няма Бог, накрая излезнал пред студентите и казал: другари, абе ако няма Бог, нали, ние искаме това да докажем на хората, тогава защо сме стиснали умруци против Него и се бориме с нещо, дето го няма? Защо се бориме с нещо, дето го няма? Това са хората, които ще падне Словото при тях. Но и между тях некоя зрънце може да поникне, да го духне ветъра и да отиде там на по-добра почва и то да повярва и то да покълне. Другите са, които падат на... тук пише на камък, нали, Лука, обаче Матея казва на камениста почва. В Израел има, понеже Израел, голяма част от територията на Израел, тия, които е Панчо е ходил, са планини и пустини. Малка е територията на Израел, което е обработвана земя, около реката Йордан, там около морето, около Средиземно море. Но не знам дали знаете, мястото, където сега е Тел Авив, е било блата. И тия блата дълго време така са се въдели жаби и змии, но след като сега се образува 48 година ли беше, еврейската държава докарват от Африка еквалиптови дървета и ги засаждат с еквалиптови дървета, които растат много бързо. И тия дървета изсмукват влагата от тия блата и на това място се е построял Тел Авив. И така, земята в Израел е камениста. Има земя, но е много плитка. И когато се засеят житото в тая земя, то пораства много бързо, защото е топло. Ето сега, вчера цял ден се разправяме с Хилда, навиваме сега, Зима и Патриков идвате. Абе не мога бе, аз съм на 89 години, караме, вам хода бе, не ме занимай бе. Разбери, че ти не вярваш Исуса, вярваш в някой човек. Ще отида там, ще се върна само. Не, вие ако дойдете, брат ми ще бъде чрез. Както и да е, но какво искам да ви кажа? Тая земя, местото е добро, благородно, бързо пониква житото. Бързо пониква. Нали, времето е такова. Тя каза сега, сега е вика пролет тук. В Израел момент е като пролет. Той тук фактически, виж какво време, януари това, 5, 6, 7, какви снегове беха. Аз си спомням като дете, баща ми, аз съм ученик, сутрин става 5 часа. Живеехме в квартал Левски, сега го промениха квартал Левски и го пишат Сухата река. А тогава беше квартал Левски, нали, на всички документи. Сега е Суха река, защото квартал Левски отиде там към Кривико. И то имаме пътека, която е сигурно 30 или 20 метра от къщата до улицата. От тая пътека е затрупан толкова снег и баща ми сутрин става от 5 часа и оправя пътеката и всеки е длъжен, където му е оградата, да направи пътека на улицата, да може хората да минават. И като тръгне, като бех още по-малък, па на село учех там, такива беха преспите, че като
разровен, това ние децата сме почти до пръсти. Сега лема снег, ето, какво е това? Януари месец не е. Така че това, което се говори за повишаването, за общото повишаване на температурата на планетата, за България е вярно. Обаче за Америка Тръмп го помня, че каза, пълни глупости говорят тия учените ви. Тук такива пресви, такива студове, то и сега, 40 градуса там. И какво е това? Това, което Исус каза, ще има аномалии. Ето ги тия аномалии. Ще се преместят някои, нали, светиите казват, птиците ще преместят полета си по-рано. Някои птици идват от Северна Европа и минават през България. Сега минават през Испания. Променят си пътя. Те си знаят защо. Обаче си ги води Господ. Тия неща стават, тия промени стават. Кои са тия хора, които веднага повярват? Тия, които са интелигентни, които са умни, които разбират Словото и го приемат. И викат, така е. Точно така е. Както пише Библия, така е. Приемат, приемат. Обаче, като ги напече слънцето, бързо изсъхват. И така и в Израел съм чувал, чел съм, че поникне житото и затова там малко се сее жито и те внасят жито. Същото е и с ако си спомняте по времето на Хрущов, той нареди да се разворят целините и да се насеят с жито. За да може Русия да не всяка година, Русия внася от Америка по 15 милиона тона жито. От Съединените щати, аз това го помня от това време. Всяка Русия, всяка година Русия не можеше да се изхрани. Хрущов нареди да се изорат целините. Насеяха ги, целините ги насеяха, поникна житото, порасна една педа и изсъхна. И го даваха как жънат една педа жито. Явно там почвата отдолу Елия камериста, Елия мъртва или нещо, тя трябва да се обработи. Сега може и да се обработили. Нали, да са разработили, но тогава беше така. И тогава руснаците започнаха да го хулат, аз бех в Русия по това време и те, нали, нашите водачи там, вие тук, нали, Съветския съюз, вие московчаните, а тия в Ленинград казали, не говори за московчани, не ги обичаме тия азиаци. Ленинград са ли не обичат азиаци? И какво става? Така е с тия хора, които повярват, но като ги напече слънцето, се отдърпат. Кое е това слънце, което ги напича? Ами гонението. Гоненията на християните. Проблемите на християните. Проблемите на християните. Кръста. Те са готови да повярват веднага, но не искат да си вземат кръста. Не искат да си вземат, нали, проблемите, нуждите, нали, болните, страдания. Не искат да влезнат през тесните врати. Те искат да си живеят както си знаят. Те искат да знаят много. Те искат да знаят цитати от Библията, цели глави, но нищо да не изпълнат. Може, искат да приемат служението в църквата, приемат ходенето на църква, приемат проповядването като развлечение, като удоволствие, като, нали, нещо, което все едно ходят на театър и се различат. Но, ако е възможно, да минат през широката врата. А Исус казва, не може. Ако някой не взима кръста си, не иска да ме следва, и да иска да ме следва, не може да ме следва. Той трябва да вземе кръста си, да носи кръста си и да ме следва. И постоянно предупреждава, влезте през тесните врата.
защото широк е пътя, който води в погибел. И тук, в тия, когато дойде изпитанието, тия хора се лъгуват. И тук трябва да кажа, че тук са 90% от пастирите, които са се огънали и които са станали агенти на държавна сигурност. Те са приели, те знаят Библията, те цитират цитати от Библията, те говорят, те проповядат, но когато ги напече, нали, или те уволняваме, или те пращаме да работиш кривикуци, или 7 години затвор, те се огъват, предават се и отстъпват и се чудат. Ама какво стана? Да не има грешка. Няма грешка. Всеки един от нас ще мине през изпитание. Всека жертва със сол ще се усоли. И аз минавам през изпитание. И не е верно сега, като чета тия форуми по на интернет, как ги били притискали да станат информатори, как ги мъчали, как ги заплашвали. И мен са ме мъчали, заплашвали, 7 години затвор. Обаче ето ме, тук съм между вас. Това, казвам ви, абсолютна лъжа. Това е клевета против държавна сигурност. Има хора, които са мъчени. Харлан Попов. Хора пращани по затворите. Но имайте предвид, тук искам това да ви кажа, че големи грехове правиме християните, като сме наежени против тия управници на България от държавна сигурност. Знаете ли какво са правите? Изпълнявали са Божията воля. Всички агенти на държавна сигурност са изпълнявали Божията воля да ни изпита Господ. Какво ще направим ние заради Исус Христос? Мен са ме викали не много пъти. И искат от мен да стана информатор. И предлагат хората. Какво предлагат? Заминаваш за Англия, завършваш богословско училище, ще научиш и английски. Аз тогава учех английски в... какво беше това, имаше някакви... Алианс. Алианс някакъв, а? Алианс. Курсове, курсове имаш. Да. Ходих там на курсове и те всичко знаят. Те знаят, че учи английски. Ще научиш английски. Идваш и те обещаваме от държавна сигурност, че те правиме. Пастир, председател на 50-ния съюз, председател на Конгрешанския съюз, където искаш, или владика, защото не си жена. Ще станеш владик. Какво трябва да направя? Да подпишеш една декларация тук и една молба. Каква молба? Че ставаш сътрудник на държавна сигурност. Нито са ми слагали пистолет тук, нито са ме били, нито са ме затварали. Не това е било. И аз отговорих, няма да подпиша така. Защо? Защото не искам невинни хора да страдат заради мен. Ей, ние не искаме как? Ние не искаме. Милицията не иска невинни хора да ние сме, да пазиме добрите и лошите, да ги наказваме. Тогава аз ги попитах, къде са братята Количеви? Ами в затвора. Ей, защо са там? Е, как защо? Развиват трескава религиозна пропаганда. Религиозната пропаганда в България е свободна. Ма ти знаеш ли какво писмо е писал Христо Количев? Викам, не знам. Писал е, че през турско време султана е разрешил да се печати зорница. А ти, вика, не ни позволяваш и не ни позволяваш и какво беше казал? И заплашил вика президента, че ако не им ако той не разреши да се печати вестник Зорница, Господ ще го свали от президентския му трон. И аз се обадих и казах, ами доколкото знам, по време на турското робство са печатали
вестник Зорница. Ти какво искаш да кажеш? Че по време на турското робство имало по-голяма свобода от сега ли? Ама викам, то така излиза. Щом тогава се е печатало, па сега не разрешава, то така излиза. Колко църкви са построени? Какво стана обаче? Щом не си съгласен, 7 години затвор. Добре. За какво ще ме осъдите? 3 години като агент на чуждо разузнаване. А, впрочем, аз ги попитах, понеже сега това, което пише Николай Кокончев, че така съм определен, също това и на мен са ми го предлага. Добре, като стана председател на Пенециатния съюз и на конгрес, какво трябва да правя? Ами ви си гледаш работа, там ще проповядаш. Само това ли? Е, като дойда чужденци, ще ти вземе един телефон, ще ми звънеш да ми кажеш, че има чужденци. Ама викам, аз не мога да седа на вратата и да ги питам, ти българин ли си, чужденец? А те вика, се познават по дрехите, бе. Ама българи ходят и си купуват дрехи от чужбина. И си купуват дрехи. Абе, ще намериш начин, като идва чужденец, да ми се вадиш. Викам, не искам да страдат и чужденци. И ние не искаме. Какво става обаче? 7 години затвор. Нали? Англо-американски шпиони. Не познавам нито един англичанин, нито един американец. Лесна работа. Ще те запознаем с някой американец, с някой англичанин. Това е лесна работа. Друго. 2 години затвор за това, че ти практикуваш професия без разрешение. Каква професия? Дори да си завършил медицинско образование, ако не си назначен от Министерството на здравеопазването, нямаш право да лекуваш болни. Аз не съм излекувал човек от хрема. А кой ги лекува? Ме викам, Бог ги лекува. Ние се молиме, Бог ги лекува. Какъв Бог, бе? То нема Бог, бе. Ще видите вие дали нема Бог. Има Бог, ще го видите. И друго, още 2 години. 2 години за проповяда на религиозна омраза. Кога съм проповядал религиозна омраза? Ма ти говориш на хората против Ванга, бе. Ти знаеш ли Ванга коя е? Викам, знам. Знам. Господ ми е казал коя е Ванга. Исус казва, между мен и Ванга нема нищо общо. На антихристите Ванга не им пречи, но аз им преча. Ето, на вас Ванга не ви пречи, но на християните, но Христос ви пречи, нали? Защо ви пречи Христос? Защото казва да не убиваме, да не лъжеме, да не крадеме, а вие за обратното ли? Не сме за обратното. Е тогава, еми тогава, ама Библията пише за червения звяр. А, не го познавам, червения звяр. И така, какво искам да ви кажа за това? Няма оправдание за тия братя пастири, които са станали информация. Разбира се, че... Какво е станало? Оплашени. Какво е станало с другите? Подбели са се и се продали. Трябва да ви кажа, че една седмица след този разговор, Динко Желев и Павел Иванов заминаха за Англия да учат богословия и като се върнаха държавна сигурност постоянно думата. И двамата станаха председатели. Единия на Пенециатния съюз, другия на Конгрешанския съюз. Не е моя работа да ги съда и не ги съда, но ви казвам, тези хора се подведоха и се продадоха заради постовете, а от тия постове, разбираш ли, е имало полза. Защо? Защото сънувах сън, че ме обличат като древен войн, като римски войн, с един шлем, с един нагръдник, тук ми лопнаха нагърдите, с едни такива кубинки, ни викат обувки, с един щит, толкова кръгъл щит и едно копие. И се дигам във въздух и почвам да лета и отивам долу към Марци в Джулдере.
там сестра ти има нива. Точно там, дето е нивата. Шосето за Карлово е пресечено. Пресечено е. Е колкото такъв, нали, толкова широк роб, който не може да се прескочи. И аз стъпвам и гледам долу. На десетина метра надолу. Надолу е бездна, не се вижда край. На десетина метра. Една талпа. Една талпа, може би, толкова широка, сложена на едни греди, такива едни греди, върху тая талпа, един кожелев и още един мил брат, пастир, проповядват там и се разхождат. Говорят, читат от Библията, а надолу е бездна. И като погледах на другия страна на брега, един ангел, може би около 3 метра. И като погледах към него, той ги посочи така, с ръката си и каза: а те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Това беше. Разбрахте ли ми, кои са тия, които са си загубили царство? Защото те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Станали са такива председатели и така нататък. За съжаление, казах го вече, съжалявам за това, което се е случило, не им желая злото, но не знам дали знаете, на Динко Желев му умира първата жена, той се жени за, как се казваш, ти ми каза? Руска. И Руска се разболя от рак и почина, сина му се разболя от рак и почина и накрая той си оти. А той си мисли, че е намерил дебелата сянка. Не го осъждам, но тия работи ние трябва да ги говорим, защото ми се каза, отивай и почвай да режеш, вика, вингерите с електрожен. Викам, не може ли работа, некъде и началника ми идва и кажа, почвай да ги режеш с електрожен. Не може ли с оксиген, защото се дига много шум, много дим. Аз съм резал и с електрожен и с оксиген. С оксиген е по... Нема толкова шум. И той вика, не, искам да се дига прах, да се дига шум за това, което е станало. Това, което ще се реже. Да се дига, да чуе целия народ. Не да се замажат нещата. И да кажа сега, ама ти кой си да ги съдиш? Ама аз не ги съда, аз се моля за тия хора. Аз съм се молил за него. Но мисълта ми беше тук, че всичко се контролира от Бога. Всичко това е допуснато. Не е верно, че са го натиснали Динко там и са му казали, ето сега ще убием, ако не отидеш и заминеш за Англия. Това не е верно. Или другите. Предлага ти се и ти избираш. Ти избираш. Предлага ти се и ти избираш. Или кръста, или земната слава. Или богатствата и славата. Предлага ми се на мене 4 години сервизен техник в Англия. Щех да си донеса, там се плаща в долари, в валута, ще и да си оправя положението. Ако кажете, оставам, ако кажете, връщам се. Господи, да бъде Твоята воля. Остари в Чили. Господи, да остана ли Чили? Веднага се връщай в България. Веднага се връщай. И така, нека да се опитаме дали не сме направили ние някакъв компромис с вярата си, за да получим нещо. За да получим материални блага, за да получим средства, за да получим апартамент. Идва мой първи братовчет, работеше в общината. Беше председател на окръжния съвет на... На Отечествения фронт. И казва, дай ми, вика, 500 лева да направя един банкет там в общината и ще имаш апартамент. Тогава ние работехме за по 100 лева. Аз почнах работа. 70 лева ми беше заплатата.
старши техник в завод Христос Мирски, 70 лева заплата. Дай ми 500 лева да направя един пакет. Викам, няма да стане. Няма Димитра, няма да стане. Патенка, на тия викам, търтай там в съвета да ги черпа аз и да блъскам за 5-6 месеца и трябва да работя за тия пари. Как мислиш да получиш апартамент? Господ ще провисти. И това ги чува стринка ми и казва, ха, горкото, то се надява на Господ. Викам, да, аз стринко на Господ се надява. И през нощта сънувам сън. Една телеграма с едни лаленца и отдолу пише 12-та група комплекс младост. Каква е тази 12-та група? След една седмица ми вика, абе ти имаш носка тук от 20 години за апартамент, ще си избереш ли да си вземеш апартамент? Еми, ако ми дадете, готово. И Господ промисли. Не дадах 500 лева. Може ли да дам? Можех да дам. Има ги 500 лева. Обаче, така Господ ни изпитва. Айде да видиме. Дай тук 1000 лева на някой бакшиш и той ще оправи работа. Дай на еди кой си какво и те нещата ще оправят. Затова, това са хората, които бързо повярват, обаче знаят Библията, познават Библията, но изсъхват. И затова сега става голема война, става по църквите за тия пастири. Не ги обвинявайте, не ги съдете. Те са се съблазнили. Некои са се оплашили, други са се съблазнили. Но защо? Защото са знаели писали, но не са им вярвали, но не са вярвали на Бога. Защото ако беха устояли, ако беха вярвали, Бог щеше да промисли. Щеше да промисли. Дори и в затвора да са ги пратили. Пак Бог ще промисли. Дори да ги убият заради Исус, отиват в небето като мъченици, ще имат награда като мъченици. Една като това, че са били християни и една награда за това, че са мъченици. За това, че са устояли. За това тия хора знаят писанията. Но не им е достигнала вяра. Не им достигнала вяра, че тия писания ще ги, че Господ ще ги защити, че Господ ще им помогне. И другата, за това Свети Иван Златоуст казва, нали, от три части пръснатото слово по света, само една част дава плод. Нали, другите части, т.е. не са от четири части, така от четири части, само една част става плод. Другата част от хората, това са хората, които повярват, имат вяра, стабилни са във вярата, стабилни са във вярата, но грижата за този свят, стремежа към удоволствията, към развлеченията, към богатствата, към осигуряването на децата и внуците с апартаменти, с вили, с богатства, с тия неща, нали, задушават Словото. Задушават Словото и то не може да даде плод. И живота на това, да тия хора минава в тичане и трупане на пари и на богатства. Тичане и трупане на пари за децата, за внуците, за правнуците. Не съм гледал филми от не знам колко време, но онзи ден гледах един филм за едно семейство за хората от Държавна сигурност. Нали? Казах няколко думи от деве, че всички тия хора Господ ги употребявал и ги употребява. Да знаете, че Бог ги употребява и хората от Държавна сигурност. Всеки си отговаря. Нали?
той ще отговаря как е постъпил, защо е постъпил така и какво става с тия хора, които приемат Словото, вярват в Бога, обаче грижите за този свят го задушават. И целият живот им минава в трупане на пари, натичане, работа и работохолици или знам какви. И аз бех същия, като работех 6 септември, събота, неделя, няма за мене почивка. Хората в бригадата им казвам, ако дойдете на работа, който дойде в неделя на работа, през седмицата го пускам един ден да почиват. Това директорите не знаят. И моите хора в неделя са на работа, защото през седмицата ще минат. И директорът идва и вика, абе, какво правиш с тия твои хора? Абе, другите бригади не идват и като ги питам по неделя, ти що не дойде, бе, вика, бех на погребение на баба ми. Абе, стига баба ти, 10 пъти ли умира? Оня път пак е за цел ти на погребение на баба ти. Ама аз не му казвам. Викам, шефе, имам индивидуален подход. Абе, какъв индивидуален подход? Викам, че говориш в, там в цеха, монтажния цех, с всеки такъв работник по-отделно и тогава нещата се не му казвам. Защото ще кажа, кой си ти да им даш да ги пускаш? Нали, аз им пиша намниците и това е, нали, една лъжа, че те са на работа. Ма те са били на работа. И според мен неделята трябва да се плащат бойни. Защото неделята е почивен ден. Защо? Обаче аз не почивам. Събота неделя трябва да съм там. И капнах. И тогава сънувам сън. Едно поле с електрокари и мотокари и всичките са ръждасали и се разкапват. Всичко това ще стане на ръжда и на пясък. Къде си се забил в този електрокарен завод? Разбрахте ли? И затова много християни са болни, защото не почиват, защото се преуморяват, защото се напъват. Нали, на работа 5 дена и после на вилата. Там ще правим и вила. И тия хора са, които пък вярват, порастват, обаче заедно с тях във вярата порастват грижите. Обикновено нивите се чистят от търните, но когато се чистят от търните, остават под корените дълбоко някои там репиите или някои други има дълбоки корени надолу и те си остат и го откъснеш, ама корена си стои. И като насеят житото, айде тръгнат и бурените заедно с жито. И това са грижите за този свят. Удоволствията. Нали, най-различни неща, които заглушават Словото. И затова навика е много важен на тия, които са повярвали. Това, което не знам къде прочетах, мисля, че Свети Йоан Кръщатски пише за това, или Свети Серафим Саровски, то вчераво беше или онзи ден беше Свети Серафим Саров, да, на втори. Християните в Русия, говори за християните в Русия, имаха навика да се молят, да благодарят на Бога, да се благославят, да четат псалмите, да четат писанията, да четат писанията. Ако християните не го правят, непременно ще бъдат задушени от плевелите и от бурени. Непременно ще им намери дявола други занимания. И това го казваше и тая сестра Здравка, която почина, дето беше болна от рак, Бог и цели от белият, рак на белия дроб. В Пирогов бехме, сестра ми вика да й донеса ли търлъци, тя чехли.
Квит чех и тя няма да стане, вика, тя си отива. Ама Здравка стана, оздравя, Бог изцели и тя казваше, ние като деца имахме навика, навика да се молим, навика като седнем да ядем да се помолим, навика навънка, ако ядеме, Господи благослови освети храната ни. Този ден Димчо казва за тия мюсюлманите, че Господ ще ни съди с тях, а и с буддисти и с други, защото като пътувах с самолетите насам натам и носят храна или закуска. Някои хора около мене, храната е пред тях и те така. Други се прекръстат над храната. А ние християните влеземе в ресторанта. Хората се наседали на ресторанта и около масата и се молят. Ние молим ли си българите, като влеземе в ресторанта? Нямаме този навик. Направо Петър Богов, Бог да го прости, казваш, моли ми се, брат Петър, бе, моли ми се, ама с залъка в устата ми. Лапна ми залъка и тогава се сети ми и тогава Господи благослови освети храната. Трябва да имаме този навик. И Йоан Кръстацки казва, народа започва да отстъпва, по негово време, започва да отстъпва от навика да чете псалмите, от навика да чете Евангелие, от навика да се моли. И Бог ще му прати други навици. И Бог ни праща други навици. Навика, нали, моя навик беше това. Господи, имам ли идол в моя живот? Имаш. Какво? Аз не имам идол. Кой е мой идол, Господи? По света и у нас. Нема начин, 8 часа стана ни штрак телевизора. Навика е там. Как знам за 8 часа, че има по света и у нас, а не знам, че 6 часа има вечерна молитва. Как знам? И отстъпили сме от тия навици. И тогава Бог ни праща други занимания. И тогава тези хора се задушават в другите занимания. В бизнеса, дай Боже, да работи бизнеса. Да има хора, които да просперират, да бъдат богати. Не завиждайте на тези, дето работят. Сега в Долно Камарци има едно семейство, Силвия, и той е, как се казва, Марин. Гледат прасета, гледат крави, гледат овце. Е, тия са толкова овци. Ами, айде, полето половината е празна. Ами, гледай ти, бе, гледай ти. И има там просът по площада. Петре, дай, вика, 20 стоинки за едно кафе. Тогава беха 20 стоинки на време. Тя, бе, дай 2 лева, вика, да сме... Ами, викам, Марин търси работници да му помага там, като той от овцете, да отидеш там и само да пускаш една овца през другите да ги дойдат и да ги пускаш. Мани го това, вика мошеник. Е, защо е мошеник? Защото той работи и се изкарва с собствения си труд прехраната, а вас ви мързи. Но истината е, че и Силви и Марин вярват в Бога. Те си вярват в Бога. Те си се молят и Господ ги благославя. Ето бизнес, нали, бизнеси работят, грижат се, но и нея много често съм я виждал в църквата, когато аз съм бил долу към Арци, тя е вътре. Намира начин. Навика да ходим на църква, това е един навик, който хората като са го загубили, може да си загубят и спасен. Аз сам ще се моля, аз сам ще се спаса, не можеш сам да се спаса. Не можеш. Ще охладнеш. Сам ще охладнеш. Народа е казал, с една главня не се прави огън. Добре дошли. Добре ли сте? Живи и здрави ли сте? Има проблеми. Проблеми има. Ще се молим. Добре. И така, тия навици християнски са задушени в тия хора, които познават Словото, които са новородени, които са кръстени, които са в църквата, но лека по лека
тия такива външни навици ги задушават. Ги задушават и те не дават плод. И те израстват, ако сте виждали, пшеница или жито, което е поникнало в търните, то обикновено стърчи нагоре. Стърчи, обаче вътре няма плод. Няма плод. Не се е наклонило така надолу, както нали, пшеница. И четвъртата категория. Хора, това са ония, които слушат слово. И има едно условие. Едно много важно условие, което се пропуска и го пазят в добро и чисто сърце. Запомнете тия две думи. В добро и чисто сърце. И то дава плод. 160-30. Различно. Това слово се пази в добро сърце, в чисто сърце. Това добро сърце иска да занесе това слово и на друг човек. И като го занесе на друг човек и това другия повярва, този човек се изпълва с радост. Защо е така? Защото в небето става радост. А ангелите са радост. И когато една нова душа повярва, ангелите на небесата се радват. Тогава тая радост се рефлектира и в нас и ние се радваме, защото една нова душа е повярвала, една нова душа се казва, една до независимо коя е, независимо каква е, нали? Независимо кой е. Сега, нали? Понеже говорихме за такива. И се връщам назад за държавната сигурност. Всички човеци в държавна сигурност са били ръководени от Бога. Са били употребявани от Бога. А употребяване е по-правилно. Употребявани от Бога. Не са били ръководени, но употребявани от Бога. Но те също ще отговарят. Те ще отговарят пред Бога. Трябва да минат така. Сега, когато беше изцелена Здравка Петрова, парализираната Здравка Петрова, доктор Кръстева и нейната дъщеря Ксения беше изцелена артрит на рамените стави, целия гръбнак ушипен и тя не може да спи. Е така каза, че спи тук на... Е така спи на земята, на колене и така на ръцете. Не може ни така, ни така, ни по гръб. По никакъв начин не може да спи. Страшни болки. Няма изцеление. Лекарите казват много късно, много късно си дошла, иглообождане още по-зле стана, на химио, на физиотерапията още по-страшни болки. Помолихме се една вечер и сестра и сънува сън, че една ръка с един бела риза така, само казва така по раменете и така. И после така да рупи сутринта, Ксения се събужда за здраво. И доктор Кръстева ми вика, дадох ми адреса, обадих се по телефон, е тук по-надолу, живее. Може ли телефоните или изключени или навън? По-надолу. И отивам аз при доктор Кръстева и тя ми казва, и двете заболявания са неизлечими. И на майката, и на дъщерята. При това заболяване цялата нервна система и мозъчните клетки, които ръководят двигателната система, са мъртви. За да бъде напълно парализирана, да не може да мига, да не може да се отваря устата, едната и дъщеря отваря устата, другата и сипа майкода гълта, така ядеше. А тя беше казала 3-4 дни живот и остава. И кажи ми как и как стана така, че се регенерираха мъртвите нервни и мозъчни клетки. Викам, не знам, аз не разбирам от регенерация на клетките и нищо не разбирам, викам, от анатомия. Ама нищо не разбирам.
Но вие вярвате ли в Бога, доктор Кръстев? Еми, вярвам, че има някаква сила. Има някаква сила, ама тая сила, как си я представяте? Така, някаква сила. А Евангелие имате ли? Абе, има тук едно Евангелие дома, не знам, останало от майка ми. Може да го намерите, викам, тук да видим, да прочетеме нещо. И викам, ами да прочетеме тук от Йоанна за възкресението на Лазар. А, знам го за възкресението на Лазар. Е, от 4 дни в гроба. Може ли медицината да регенерира на Лазар клетките, мозъчните клетки? А, край след 4 дни, вика, мозъка край. Всичко е свършил. А какво направи Исус? Лазаре, излез. И Лазар излез. Това е станало и с Здравка Петров. Това е станало. Почнете. Е това. Евангелие да го четете. Имам, вика, дъщеря. Тя, вика, нещо като че ли залита, вика, по тия работи, по религиите. И, вика, можеш да поговорим с дъщеря ти, ученичка, нека. Викам, какво вярвате вие? Ами аз вярвам, вика, в какво беше това съзнание там, Кришна съзнание? Викам нещо, играте ли някакви упражнения там? О, да, на йогите. Викам, заръжете го Кришна съзнание, махнете ги ти йоги, а е това Евангелие, почете да си четете от него. Както и да е, това беше разговора ли, тръгваме си, вали дъжд. Мъжа на доктор Кръстева ме изпраща до Христо Ботев, там до трамвая, с чадъра и по пътя ми каза: брат Петре, аз съм офицер от Държавна сигурност. Искам да ти кажа нещо. Абсолютно по всички църкви, православни, католически и евангелски, имаме наши хора. Има скрити камери, има скрити микрофони. Брат Петре, моля ти се, внимавай. Внимавай с кого говориш. Внимавай, брат Петре. Той е агент, той е офицер от Държавна сигурност. Господ ще каже на пастирите, които са ме предавали. Абе, той е агент на Държавна сигурност и не вярва в никакъв Бог, а той предупреди моя син Петър Велев да се пази. Вие защо го предавате? Защо не го предупредихте? Разбирате ли, Господ сте ни, е така ще ги изправи. Нали, аз съм ви казал за този случай. Сега извинявайте, че продължавам. Да разберете, че Бог ги използва и те. Ние сме с, повтарям на този случай, Христо Количев услужва Господ на трапеза и казва: аз съм изследвал писанието и съм твърдо убеден, че хляба на тайната вечера е бил квасен. Апостоли, евангелистите, Матея, Марко и Лука говорят за четвъртък. Обаче Йоанна говори, че това е станало предния ден. Абе, къде говори предния ден? И аз съм сигурен, че Исус е направил тайната вечера предния ден, преди да заколят пасхалното агне. А тримата евангелисти каза: и настанаха дните на безквасници, когато се кови пасхалното агне. Тримата го казват. И той фактически отпърля решение на това писание и казва: аз съм изследвал писанието и знам, че хляба на тайната вечера бил квасен. До мен седи сестра Тинка Галчева и тя казва: брат Петре, в този момент чувам глас. За тая дума квасен го свалям от амвона. Викам, веднага иди му кажи. Страх ме. Абе как ще се страх, бе? Абе Господ ти казва, иди му кажи, че Господ го сваля за тая дума квасен. Иди, бе. Не, не. Иди ти. Викам, аз ще идам, а той на мен не ми е казал Господ.
Нека да ме послуша. Не, не, иди ти. Аз отивам и казвам, брат Христо, момента, когато каза, че си изследвал писаниите и хреба квасен, Тинка Галчева е чула глас. За тая дума го свалям от амвона. А той отговори, не вярвам на нейните казваници. На следващата неделя две джипки, едната са униформени и едната цивилни милиционери, стои пред Конгрешанската църква. Влизат вътре, свалят го Христо Количев и нали, искат да поставят друг. И го съдят. Караха го в затвора, хората протестират, и аз отидах там, и аз протестирам пред църквата. Как може, какво е това, защо го арестувате? Жените с малки деца застанали пред вона там, не пускат другия пастир, този Павел Иванов. Съдат го и сега. Всички са с убеждение, че Христо Количев е невинен. Че е невинен. И аз съм също с такова убеждение съм бил. Но аз питам, майор Никол, защо карахте Христо Количев в затвора? Защото развиват трескава религиозна пропаганда. Добре. Питам главният специалист от Комитета по вероизповеданията, господин Цветков. Защо вкарахте Христо Количев в затвора? Защото само двама пастири, чуйте какво казва господин Цветков, само двама пастири в България се заинатиха и не подпишаха декларация, че ще сътрудничат на държавна сигурност. Значи само братята Количеви не са подписани. Всичко друго, дето се хвалят сега пастирите, ели естествено, че Караван Попов не е подписан, защото са го пратили в Белер. Ели други такива, които са отишли там. Тия вика се заинатиха и затова сега е в затвора. Когато го съдеха, съдийката произнася присъдата. Аз съм накрая на съдебната зала и тя каза, на съдът го ги намира двамата братя за виновни, Христо Количев на 8 месеца затвор, Димитър Количев на 6 месеца затвор. И аз се обаждам накрая и казвам, и тая е дъщеря на Пилат. Разбирате ли ме? И аз не разбирам, и аз не вярвам, че зад всичко това стои Божията воля. Разбрахте ли? Да. За тая дума го свалям от амвон. Бог ще употреби цар, господар, полицай, ще употреби, за да си изпълни думата. Той ще си изпълни дума. А ние не разбирам. Същото е това и с тия политици. Не, ние искаме той. Искате, ама нема. Защо? Защото Бог е който слага царете и Бог е който ги сваля. Той го прави. А ние какво трябва да направим? Да се смиряваме, да се покаиваме. И тогава ще имаме добри пастири и добри ръководители. И за това, зад свалянето на Количев, на Димитър Количев, на Христо Количев, на тия пастири, зад тях стои Божията воля. Сваля го това, слага друг. Ама те държавна сигурност ги слага. Верно е, така е. Но без Божието на ние няма да стане. И разрешение. М? И разрешение, да. Да. Няма да стане. Сега, има причина, за да бъдат свалени. За да бъдат изкубнати тия хора там между бурените, за да може да се, нали, да не би много да се увлекоха. И да ви не говоря за други случаи. За други случаи, за които този Тодор Енчев, Бог ми казва, иди, кажи там, 50-та църква. Няколко години постите и се молите да дам дарба на Ицарея на Тодор Енчев. Няма да му дам така да. И вие знаете, той си отиде без така да.
Ако в Подолинската църква хората искат да оздравяват, те трябва да изпълнат Божието Слово, да изповядат греховете си един на друг, да се молят един за друг и аз ще ги изцерявам. Отивай го казвай, отивам аз, дигам ръка, то да речем една вола. Има ли някой да каже нещо, някакво откровение? Аз казвам го и той. А, брат Петре, къде си дошъл тук да ни говориш да си изпадаме? Та, ние да не сме православни. Православните и католици си изповядат греховете. Ние не си изповядаме, няма да си изповядаме. Но викам, това е ваш проблем. И тогава пред същата нощ сънувам сън. За тия думи го свалям от амвон. И аз от тия ми им казвам, но подойзвам. И пътувам отдолу към Арци за... Качвам се на гарата и брат Борис. О, брат Борис е! Те имаха место в Стърня. Ще си говориме по влака с тебе. Ти ли бе? Ти си казал, че баженака Господ ще го свали от амвона. Това никога няма да стане. Брат Борис, ако аз съм казал, може да стане, а може и да не стане. Но ако Бог е казал, брат Борис, сигурно ще стане той. Няма да стане! Събрание за новия пастир. 40 на 80. Против 40 за. За тая дума го свалям. Затова внимавайте, братя, какво проповядате. Ние сме 50-ни християни, ние няма да си изповядаме греховете. Ама апостол Яков да не е бил 50-ен случай. Какво казва апостолът? Искате ли да оздравяват? Ами искам. Изповядайте греховете си един на друг и се молете един за друг и ще оздравявате. И ще оздравявате. Не, не, ние искаме тук Господа да не дарва на нашия пастир и той като казва, бъди царен, бъди царен и хората оздравяват. Няма да му дам такъв. Няма да му дам такава дарба. И затова ви казвам, ако имате откровение, изпълнете го. Сега ще ви кажа, преди около 30 години, не знам, 20-30 години, аз сънувам сън, че се намирам на кръстовището, шосето, което завива към Горно Камарци и към Долно Камарци. Точно там е изкопан един роб. И там се намират Фоти Янев и Костадин Бранков. Фоти Янев е един от най-добрите проповедници 50-ния съюз, когато той проповядва пълене салона и вънка по тротуара има хора да го слушат. А Бранков е също пастир в 50-ния съюз. И там стоят до тоя роб тия двамата. И идва един мой съученик, Кюрчиев, Атанас Кюрчийски беше, или Кюрчиев. И той ми казва на мене, обърнете внимание това, което ви говоря. Понеже тия двамата са представители на кръста, а аз съм представител на Петолъчката, да. Петолъчката, те двамата ще умрат. Петолъчката. Разбирате ли къде е Петолъчката? И къде е кръста? След едно събрание на Бачо Киро, аз ги извиках на старина тротуара, малко тръгнахме на север, и викам има да ви кажа нещо, казвам им това нещо. Бранко взема мерки и се скри. Некъде изчезна за около един месец. А Фоти Янев на следващото събрание се качи на амвона и каза, разглеждаха урока и каза, брати и сестри, следващата неделя ще продължим. Но ако Бог е решил да ме вземе, аз съм готов. Тръгва си за вкъщи и пред Пирогов пада и умира. След около един месец Косио Бранков се появи и живя още 20-30 години след този случай. Защо ви казвам това? Защото Езекиил казва, ако стражът види, че някой човек го грози опасност и не го предупреди,
оня човек ще умре поради греховете си. Но кръвта му ще изисквам от той, който е видял опасността и не го е предупредил. От стража. Ако той вземе мерки да се вземе мерки само, макар че аз Господ съм казал, че ще умре, този човек ще живее. Защото е вземал мерки да се спасява. Обаче, ако стража види и не каже, но този човек, той ще умре заради греховете си. Но кръвта му ще изискам от главата на стража. От главата на той, който видял и не е предупредил. И след смъртта на Фотий Янев, аз го сънувам и питам. Брат Фотий, как е там? Аз се зарадвам. Как е там на този свят? Много съм зле. Над главата ми денонощно вали огнен дъжд. Изпълни се Езекиил. Предупредене, но не взема. Не взема никакво действие, нещо да направи да се предпази. Това ви казвам във връзка с това, което видях за Светла. Аз виждам и аз трябва да ви кажа. Разбрахте ли? За Светла. Аз виждам, че тя идва у нас, пада, удар си главата и умира. И го казвам, а тя казва. Това е защото са ме били циганите. Абе, Светла, опомни се, има нещо, което ти се занимаваш. Моля ти се, ще ти шамароца, Господ, аз ти го казвам и съм чист от кръвта. Не, това е, дето са ви били цигари. Казвам ви го това, за да знаете. Аз съм задължен, защото аз ако не го кажа на Светла, и Светла падне и умре, ще отида там при Фотий Янев. И огъна ще гори над главата. И затова, ако имате видение за мене, ако имате сън за мене, казвайте го, не се притеснявайте. Ако имате за Панталей, за Панчо, кажете го, казвайте го откровено, не се притеснявайте. Сега ще се молиме, нема майто към пелешки, нема този списък да го четеме, Господ го знае, само искам да ви кажа за Мирослав. Иричкия, той вика една минутка, обаче като почнахме да говориме, нали, моли се там, нали, по-добре, но има болки и моли там лекарите, ако може да му увеличат количеството на обезболяващите, за да не го боли, но трябва да ви кажа тия работи, защото прави ми всеки ден, показва ми по интернет, там е една такава толкова голема кутия и тая кутия, нали, може би е бомбонера от много финна материя и отгоре на тая кутия една петолъчка, обаче с двата, нагоре двата лъча и надолу той лъч. Това е знака на сатанистите. И тая кутия се ги порви едно много мило семейство от Северна Ирландия. Дошли са им на гости и са им подарили бомбони и бомбониера и така нататък. И викаме това, какво да я правя? Но нема какво да я смачквате и я пърли с кофата за буклук. Абе, ти вчера ли си християнин? Това е знак на сатанистите, обърната петолъч. И другото. Ми те вика, казват, че в Северна Ирландия има служба с Господна трапеза, вика с кафе и с кифли, с кекс, кафе и кола. Отслужват Господна вечера. И ти направи го с тия Северна Ирландия. Ама не, аз им казах, ама нали е неудобно, вика, аз съм домакин, аз съм ги посрещнал. Моля ви се, домакин, не домакин, такива хора им отваряте вратите. В моят дом дойде една жена, много красива, висока, стройна жена, с едно толкова детенце и казва, искам да поговорим с вас. Добре, че поговорим. Какви сте ви? Ние сме яховисти. Отворих и вратата, викам вън.
тук яховисти, ама не, ние да, нема какво да говорим. Идате да ми носите ерес. Антихристи, и сега, ерес, кажи го на Пламен, защото той ме пита. Ходи там при яховистите в Франция, абе Пламене, нема срама, нали те трябва да повярват? Ама ти ли ще ги промениш? Ти ли ще ги промениш, яховисти? Те не знаят ли Библията? Те знаят по-добре от тебе. По-добре знаят. Разбирате ли какво става? Да. Разбирате ли? Какво става с... Води се война за Мирослав. И дявола праща от северна Ирландия едно семейство да, им, да му занесат печата на Антихриста в дома. И той се чуди какво да го прави. И се чуди какво да го прави. Или му носят някаква книга, в която се хули името Господне, или носят Димчо, какво беше там от православната църква. Я го покажи това да, да видим, защото ние си мислим, че дявола е само в тия протестантските църкви. Покажи им какво показва, показват братята православни. И навсекъде се промаква лукави. Нема бил православен, бил кривославен. Щом ти носи изопачено слово, вратата й не говори с нея. Еми това е православието.com и тук пише, че православна църква. А? Да, да. Православието.com. Православие, да. Православен сайт, да. Казва така, тук житието на светия апостол Яков. Светия апостол Яков, брат Господен, наречен тъй, защото бил син на Йосиф и на света Дева Мария. Той е от 70-те апостоли, първи епископ на Йерусалим, продължение на 33 години. И те казват, че му е брат. Абсурд. И го е родила света Бомонаса. Е, брата ма не от Дева Мария. А как че? Ема верно бе, верно ти. Ама аз ти казвам, на всекъде може. Е, го, православие ком. Какво пише? Затова нема какво да се учудите. Нема какво да се чудите. Казвам ви това, защото поголовно отстъпление има по целия свят. И в православие, в католицизъм, и на всекъде има отстъпление. Не се чудете. Не се чудете. Един идва от Димитровград и вика, питам свещеника. Абе, отец Георги, ти вярваш ли, че тия дето ги погребаваме, аз вика и една такава погребална агенция. Тия дето ги погребаваме, ще възкръстам. Той вика, се усмихне, вика. Абе, момче, ти си интелигентен човек, бе, как може да вярваш, че ще възкръстат? Нали ви нека да ги пърдихме? Е, това е свещеника. Той е чиновник. Той е чиновник. Не му обръщай внимание. А тоя свещеник, където е магиосник тук. Сега отиваме с Димчо, сядаме, не е случайно. Отиваме в Орландовци на улица Социалистическа Победа, Мара Бунева, в една сладкарница, той да пие едно кафе, с една кола и един свещеник вика, заповядайте му, че са тук на нашата маса, обаче Димчо го познава. И му казва, редно ли един свещеник да се занимава с магиосници? И той, не знам какво ми отговори, ние трябва да знаем какво правят магиосници, за да може да ги побеждаваме, не знам какво да ги правим. И аз му цитирам Второзаконие, 28 глава. Да не се намира между вас такъв, който вика духове, кой предсказвач, гадател, врач и който разговаря с мъртвите. Защото такива са гнусни пред лицето на Господа твоя Бог и той. Ти нямаш право да цитираш Божието Слово. Кой си ти да цитираш Божието Слово? Нямам право. И тим човек, кажи ни сега, как си занимава с магиосничество? Верно ли, че правиш магии? Че правиш магии? Да, аз трябва да знам как се правят магии. И не знам, почна да се кара с нас, почна да ни ругае и ние го предупредихме. Казахме му, че тия, които
вършат магии, които се занимават с магиосничество, са гносни пред лицето на Господ. Така пише. Нали? Второ закон, 28 глава, 10 стих. Които се занимават с магиосничество, са гнусни пред лицето на Господа. И той нема ти да ми говориш, ти да ми даваш акъл, кой си ти, къв си и така нататък. Ние си тръгнахме и си отидахме и много скоро след един отец Митю ли, Димитър ли беше, къв беше си замина. Къде ще се събуди той? Свещеник. Свещеник се занимава с магиосничество. А откъде Димчо знае? Знае Димчо, защото той познава дъщеря му. И дъщерята на свещеника го е водила в неговия дом да види атрибутите там, разни работи от змии, от не знам какво, с които се занимават магиосниците. Така че, може да е свещеник, може да е владика, може да е пастер. Каже ли нещо противно на Словото Божие, казва, не съм съгласен. Свети Кирил Иерусалимски казва, ако някой мирен знае, че митрополит или епископ, или свещеник, или дякон проповядва ерес и не му каже и не го изобличи, той става негов съучастник. Той става негов съучастник. И затова сега маса хора ходят на Баче Киро. И сега аз ходих два пъти, Стадеус го два пъти каза лъжи и аз не мога да продължа да сложа да го слушам. Мария Магдалина е била проститутка. Абе, откъде? Кой ти каза, че Мария Магдалина? На вратата го пана. Кой ти каза, бе? Къде го пише? Нали изгонил Исус 7 бяса? Абе, може и 70 бяса да изгони. Може и 70 бяса да изгонил. Никъде не пише, че Мария Магдалина е проститутка. Защо го говориш само да Бог? Пак отивам на бачето. А България, нито един българин не е пострадал заради Христа. А викам, къде ги говориш ми? Пак на вратата го падах. Абе ти чул ли си нещо за Батак, бе? За Раднево чул ли си, че целото село било издравлено? Абе, Свети Георги, чувал ли си, че е бил изгорен на клада? Абе, чувал ли си това? Да, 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 и ние много сме пострадали арменците от турците. Ама ти говориш от Амбона, един българин не е пострадал заради Христа. Какво е това? Лъжа. Ангел Дино, Бог да го прости. И той същите приказки, като беше на зъбчета. Никой не е пострадал в България заради Господа Исуса Христа. И аз същите дух. Значи, той дух е същия. И аз го питам на вратата, абе, брат Дино, какво говориш, бе? Абе, чул ли си за тия хора в това Раднево, че са избити дократ деца, жени и старци? Ти чул ли си за Батак? Има ли българин, който да не знае за баташкото клане? Чул ли си за Свети Георги Софийски, за Свети Николай, че са на кладата са ги изгорили? И той ми отговаря, усмехна си. Брат Петре, те са умрели от инат. Ето тук в говоря Божия храм. Тия хора са умрели, вика, от инат. Те е трябвало, какво е трябвало да направят? Ми да се откажат от Исус Христос, нали, и ще живеят. Да се поклонят на държавна сигурност и няма да имат проблем. Няма да имат проблем. Добре. Така, кажи, Лав. Да си предложа нуждата. Да си предложа нуждата. А, казвай. Господа ми помогне, ако имам неугодни на него неща в дома си, да ми помогне като търса да ги намеря. Да ги намериш. Амин. Амин. Не само на тебе, а и на мен и на всички нас. Ако има нещо, което оскърбява нашия Господ в нашия дом, Господ да ни го, посочи и да ни покаже да го изсвърли. Да го изсвърли. Като това нещо, което на Мирослав се чуди какво да го прави. Пърли тая тенике, това тенике. Отдари го, смачки и го изсвърли. Защото това оскърбява Бога. Не може печата на антихриста, ето го печата на антихриста. Ще ли да ни бият тижекци и оттам печата. А
тия неща, обърната петолочка си я слагаш долу в къщата. Не знаят някои, нали, хора, ето, тая православната телевизия показва там. Е, на ЛХ, много хубава ЛХ, отгоре на ЛХ-та петолочка. Да. Православна, той е християнска телевизия, пловдивска телевизия, отгоре петолочка. Разбирате ли, че аз съм представител на петолочката, а те са представители на кръста. Това ми се даде за Фоти Янев и за Костадин Бранков. И го убиха Фоти Янев. А после след смъртта на Фоти Янев, аз сънувах сън. Заради смъртта на Фоти Янев и сестра му, Сийка София, ще бъде наказан. Заради смъртта на тия двамата. А кой ще отговаря там за техната смърт, те си знаят. Добре, кажи. Можете да ми припомни, ако имам неизповядани грехове, които трябва да изповядам? Ами по мирния договор, много пъти и Панчо казва, снимайте мирния договор и четете. Мирния договор, нямаш ли мирния договор? А имам, ама каквото съм се сетил, съм изповядал веднъж и не ми се минава през същите неща. Прегледай го. Е, опитал съм се последния път, като го правих мирния договор, се опитах всичко, което се сетих да го кажа, нали? Но сега не ми се минава са пак същите неща да казвам. Господ ми напомня грехове от преди 40 години. И другото, Господ да ме освободил и да ме освободи от злите духове и да ги изгоня. И от зли духове. Господ да се помилва. Добре. Ако знаеш, че ти ще казваш нещо. Аз съм брат, че се молим и за това става. Ще се молим и сега, нали, Господ да ни помилва и за всички. И за Светла се молим и Господ да я опази и за всички останали. Не, не разказвай сега после. Моля ти се. Така. Добре. Ето, че сте има проби. Кажи, Маре, за Зарко да се молим. Да. Пътува по Европа вече, Господът го пази по пътищата. Обаче, кажи му, като тръгва на път, Господи, опази ме от пътни транспорти, напиши му една молитва. Да пътувам, да достигна до определеното място, да разтоваря, да се върна отново в България у дома, жив и здрав. Това на всеко пътува, да му стане навик. Добре, но Господ да ви даде мъдрост да говоря истина. Без да се церемонна това пастир роли пастир. Защото това, че Господ иска от мене да говоря истината, и аз казвам, ще се дига пошилка, да се дига пошилка, да се дига пошилка, защото те замасват се. Сега замаме, дай сега, той е верно, той ни е предал, ама да му правим. Вие му прощаваме, аз прощавам. На всички, които са ме клеветили, на всички, които са ме предавали, ама някой да се е покаял, да излезе да каже, брате и сестри, аз ви предавах. Има един от Баптистката църква, Ангел Ангел. Брате и сестри, излиза пред Амон и казва, аз съм ви предавал вас, брате и сестри, моля ви се да ви простите. И наскоро след това му се спуква апандисита и той почина. Но той е Ангел Ангелов, съм сигурен, че е в небето. От другите, ами ние не сме виновни, ами ние. Добре, нали молим. Знаеш, че Николай Кокончев е агент на Държавна сигурност? Да, Николай, Николай Кокончев, Кокончев, да. Е агент Желев. Агент Желев. Да, да. Той прави филм сега да спасява пастирите. Добре. Добре, нека той... А той ги е пращал. А? А той ги е пращал там... Да, да. До платници. Ами трябва да им се говори истината, защото може Господ да иска, а може той да чуе. Ние трябва да говорим истината. Тие хора да не погинат. Господ ги жали. А те сега замазват със скал това, което са правили. Да, и сега, ами, нали, такива беха времената. Еми, такива беха времената и за Карал Попов, такива беха времената и за другите, нали? Времената беха такива, но ние трябва да говорим истината, защото истината ще ни направи свободни. И за съжаление, аз съм свидетел на много пастири, които си отидаха
които вършили тия дела и ми е жал за тия хора. И затова Господ ми каза, миналата година, не по-миналата година ли беше на бъдни вече, плачи, плачи за пастерите, плачи, защото не знаме къде отива. Добре, нека се молим. Амин. Господи, той ви пред теб, в твоя молитвен дом. Да. И вярваме, че на всеко място, където и двама и трима са събрали, в твоето име, ти си там. Ти сега си тук. Молим се, каквото сме ти съгрешили, събрали сте тук, в това място. През миналата година и през всичките години на нашия живот. Прости ни, Господи. Амин. Извини ни твоята кръв. Аллилуйя. Очисти ни от всяка неправда. Да, Господи. Изцели ни от всяка болест и от всяка неправда. Амин. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Господи. Молим се, Господи, за пастирите, разделят християните България на привърженици и на противници на пастирите. Моля те, Господи, вразуми ги тия пастири по тия форуми, които едни и други се плюят и народа ги чете. Моля те, Господи, дай спасително покаяние. Амин. На всички агенти, които са служили и са имали такива имена, дяволски имена, да се покаят, защото дявола ги изисква, а те са били твои служители. И ние те молиме да им дадеш дух на покаяние. На такъв дух да ги нападне, да заплачат, да не замазват нещата, но да извикат към Тебе за милост, за прощада, за прошка, за изцеление. Сине Давидов, смили се над тях. Молиме Те, смили се над православните свещеници, владици, митрополити, епископи, които са били информатори и предатели. Подарим спасително покаяние. Докато са на тая земя, Господи, благослови нашите управници, които са грабили, които са лъгали народа, подари им спасително покаяние. Алилуя! Молим се, Господи, за президентите на България. Подари им спасително покаяние. Молим се и за нас, грешниците и миряните. Подари им спасително покаяние. Алилуя! Подари ни търпение, Господи, и да се каеме, както Владо казва, Господа ми припомни всеки грех. Благодаря ти, Господи, че ето, когато не мога да заспа нощно време, мисля от малък, къде съм се грешил, къде съм се бил с децата, какво съм правил и те моля, продължавай да ви разкриваш живота ми, грешките ми. Къде съм се спънал, какво съм се грешил, Господи, за да бъде очистено с Твоята кръв всичко. Амин. Така да бъдем освободени от проклятието на греха. Да, Господи. Господи, молиме Те, Исусе, да помилва всеки един от нас сега. Да, Господи. Ти си тук със Твоя дух и Твоята сила на изцеление да мине от темето на главите ни, до пръстите на краката ни. Господи, слава да бъде в името Ти. Молим Те за тия, които имат болни крака, между които съм и аз, отичат ми от време на време краката. Благодаря Ти, че вчера лотока спадна. Благодаря Ти, Господи. Слава да бъде в името Ти. За тия, които имат болни сърца, изцелявай сърцата. Които имат диабет, нормализирай кръвната захар, Господи. И премахвай причините, изцелявай бъбрици, изцелявай бели дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай черни дробове, изцелявай простати, изцелявай генетали, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай жилия, Господи, изцелявай мускули, изцелявай товарни образования. Слава да бъде нимито, изцелявай психични отклонения, изцелявай, Господи, болни от шизофрения, от лудост,
Много става по улиците, ги срещаме Господи и сами ти говорят. Вижда се, че тия хора са психично обладани, натоварени. Милост за твоя народ, Господи. Тъпчат ги с отрови, с наркотици, за да са кротки, да са смирени. Ние те молиме, Боже, да се смилиш от България. Молиме те за болните, които ти изцели. Молиме те за Паришка. Молиме те за Виктор и съпругата му, забравих името. Мили се, Господи. Лозанка. Как? Лозанка. Лозанка. Не знам какво стана с Лозанка, сега е много зле. Моля се, Господи, там във види, ти си тук, ти си във види, докосни. Сестра Лозанка, вдигни от леглото. Молиме те за сестра Мария. От Ивотино. Господи, докосни я. Изцели я. Укрепи здравето й. Възстанови я. Възстанови я да се възстанови напълно, Господи. Благодарим ти, че ти я държиш, че си над нея. Но ако има нещо в този дом, което не ти е угодно, открий го на братя, открий го на Мария, открий го, Господи, от сърце, да прости, аз вярвам си. Тя е простила на брат си, който има някакви материални претенции там, да е му остави ниви, нивади. Господи, моля ти, този брат пастир. Господи, вразуми ги да не ламтат тия съвети. Молиме ти, Боже, упази ни нас, да нямаме ламтеж към богатства, към ниви, към къщи, към виноти. Не ти е уголен този ламтеж, защото всичко ще остане тук на земята. Амин. Господи, едно е потребно и това избра Мария, Божието Слово. И Царството Небесно, Божието Царство и Неговата правда, това е потребно за нас. Помогни ни през новата година да ламтим за Божието Царство, за Небесното Царство и за Неговата правда. Амин. И нито един от присъстващите тук да не липсва на сватбената вечеря на Агнето Божие. Господи, помилвай ни. Господи, благослови брат Пантелей, изцери краката му. Изцери тялото му. Изцери сина му. Господи, благослови го Христо и помилвай го. Милост за брат Явор, Господи, изцери го. Напълно. От заболяването на простатата и да избегне операциите, да изцели пердето му, изцели пердето на окото му, Господи. Молим и ти за Доротея, да и се даде сила от Бога и от Духа да устоява на изпитанията. Амин. И на Красимира, да се молиме, Господи, да й дадеш сила, да захвърли цигарите и алкохола. Ето ги пурените, които задушават Святия Дух, алкохол, цигари и други неща. Молиме ти за Красимира, сили дай да устои, Господи, между нас и Христина, Господи, която я върти лукави и измъчва това демон. Освободи това момиче, освободи ума и освободи главата й. Освободи мислите й, освободи сърцето й. Дяволе, в името на Исус, напусти криси. Вън от тялото и вън от дома й. Моля ти за твоя дом, Господи, за Розалия. Измъчи се тази жена. Помилвай сестра Розалия. Развържи, освободи Кристина, Господи, помилвай я. Разпръсни бесовете, Господи, бронирай този дом срещу силите на сатаната. Молиме се за Владо, Господи, за Владимир, помогни му. Ако има неща, които оскърбяват Бога, да ги намери в дома си и да ги изпърли. Ако има грехове, които не е изповядал, припомни му ги, за да ги изповяда и да се моли. Ти да го изцериш. Господи, благодаря ти за брат Данчо и за неговото семейство, които повярваха наскоро.
Обвъзди ги във вярата. Обвъзди ги, Господи, във вярата. Мир и радост дай в душите. Господи, милост за Твоя народ. Молим се, Господи, за малката бойка, за големата бойка. Молим те, Боже, за Мария, майката на Тервел, от 2 месеца е в кома. Господи, върни я и дай дух на покаяние. Ако има неща, които да изповяда, да ги изговори, да ги изповяда и да бъде възстановена. За Тебе е възможно, ако в този дом има нещо, което трябва да бъде изхвърлено от дома на сестра Мария. Както това стана с сина на брат Стефан, унищожи книгите, шифъра на Леонардо и шестото клеймо и синът му излезна от комата 39 дни в кома. Сега сестра Мария в кома. Молиме те, ако има близък християнин за този дом, да видят дали няма нещо в този дом, което осквернява дома, което оскърбява Господ, което трябва да се изхвърли от този дом, за да бъде сестра Мария и тя възстановена. Но ти си мощен да я възстановиш, мощен да я докараш дъщерите и до спасително покаяние. Сина и до спасително покаяние. Не знам, живи ли са дъщерите им, не знам, Господи, ти знаеш. Молим те за всеки един от нас, благослови ни, помилуй ни с мир и благодат пред новата година. За здраве и царение на духа, душата и тялото. С успех в приближаването ни до Твоето небесно царство, до Твоето Божие царство. То да царува Божието царство в сърцата ни, в домовете ни. Молим се за мир в душите ни, за мир в домовете ни, за мир в църквите ни. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи, славим Те, величаем Те, молим Те, благослови България, благослови страната ни от Азия, от природни бедствия. Ето през миналата година Ти ми откри, че ще има катастрофално наводнение в България. И ние се молихме, Господи, и да има големи материални щети, да няма жертви. И Ти чу молитвата ни, нямаше жертви. Само никоя жена се е самоубила некъде, но тя можеше да самоуби и да нямаше бед. И да нямаше това наводнение. Но не се помолихме да няма такива поражения. Прости ни, Господи, молихме се да няма наводнение, но Ти не ни послуша, защото народа не се е покаял. И затова, ако има предупреждения, ние те молиме и нещо грози този град или България, предупреждавай ни. Предупреждавай ни на нас и тай молитвен дух да се застъпваме по-сериозно за тия предупреждения. Помилвай ни и благослови ни. Пади с нас и ръководи ни. Пади с нас, Господи, и ръководи ни през настъпващата нова година. Душе святи, молиме те да ни ръководиш. Исусе Христе, всички ние, които сме тук на това място, предаваме духа, душата и тялото си в Твоите праводни ръце. Твоите ръце държат цялата ни планета. И знаеме, че сме в безопасност. И се молиме да ни носиш където трябва и както трябва. И помогни да не роптаеме, да не се противим, но да отиме там, където ни пращаш. И ни изпълвай с мир и радост. Благослови ни, сега желаем да се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е душил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме.
Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святата и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, живоверящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме или славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята селенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, изтигам тези дрехи, които са на Христо, моя кръщелник, аз съм го кръщавал, Господи, и те моля да го докоснеш, да го пазиш, да го ръководиш и да го опазиш от лукавите сили, които вилнеят в този свят. Моля те, ти да бдиш над него, прати ангела си да го пази и да го помага. Амин. Искам да благодаря на Бога, че преживях още една година заедно с него и съм много благодарен за всичко това, което е направил в живота ми и се надявам да му подкрепя и за бъдеще до момента, в който ще ме прибере при себе си. Благодаря му сърдечно. За агентите на Държавна сигурност. Значи виждам една върволица с хора, която върви и както върви, стига до една пропаст и всеки един от тях пада в пропаста. Да чуят, милите пастири, покайте се, веде, да не падате в пропаста. Така, за изцеление на различни болести. Значи преди време ми се даде за брат Мирослав 9 думи. Значи любов, вяра, надежда, мъдрост, разум и знания, изповед, пост и молитва. Хората, ако си ги повтарят и се молят, болестите им ще бъдат изцерени. Така, за брат Пантелей, значи виждам го, че за краката му виждам един конник, който язди кон. А коня е сила. Бог ще му даде сила на Панчо да тича. За Красимира виждам една ламя, която хвърли огън от устата. И за Мария, която е в кома, виждам един крокодил, който се движи. Това е. Това е. Бог да ви благослови. Ами, някой друг, ако има. За Боян. А? За Боян. Как? Ами, дните му са преброени според това, което ми от лекарите. Да, на кислород е, с през вода нещо минава. Ами, и костите му са, брешлените са обхванати от това, което научи от брат. Да, да. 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 Да, да.
беше дадено противо Бог не успокояваше. Нали, даже понякога се раздвижда и се разхожда още, но... Сега, аз ще извинявайте, че ви задържам, но с Димчо ще ви свидетели. Обади ми се една лекарка и каза, брат Петър, може ли да посетите, аз казах събота, да посетите тук един професор, един академик, какъв беше професор ли, от Академията на науките, много важен човек е, нека открил нещо много важно, но е болен, вика, много тежко е болен, аз заминам за морето, имам карта. Утре да отидете да го посетите. Дай ни адрес, отидах и ни отидете, човека лъжи, не може да мърне, само ще казва, умира. И аз помолих жена му да излезе, никой не може да излезе, защото искам да му задам няколко въпроса, които ти не трябва да ги слушаш, нали, да не се наскърбиш. Няма нужда, вика, аз знам, че той ми изневрява. Руснаците са му пратили едно момиче, хубаво, красиво, там и той с нея ми изневрява, ще тя да го следи, да го дебне. Аз му прощавам. Молихме се, направихме отричане по мирния договор, нали? Отричам се от това, от това, от това. Това правили, прави, изявявали на жената и изявявали и така. И се помолих. То се помолих и той аз му казах и съм така за... е така, искам, викам, искам да станеш ли? И тя вика, ще стане. Гръбнака му е като на риба. Целият му гръбнак е хванат от рак. Това е академик някакъв. И ние ще отидах. Минаха 15-20 дена и се обажда лекар. Рад Петра е, академика е станал. Хора, да. Академика е станал. Боби ще разхожда. Гръбнака му е бил като на викана. Това го казва жена му. А тя не знае какво е гръбнака му, а докторите казват, че такъв е гръбнака му. И сега докторите казва Боби, че гръбнака му е и няма надежда, последните изживява и да се помоли за Бояна. И да завърши. Господи, молиме ще за Бояна. Благодарим ви те, Господи. Заедно сме ходили на църква, заедно сме си събирали приятели. Ето сега той е в много тежко състояние. Според лекарите няма спасение. По това са казали човеците. А ти кажи една дума и този демон на ръка ще напусне Бояна. Моли ми ти, Господи, и Духа Христе, милите над Боян, помилвай го. Каквото ти е съгрешавал през неговия живот, от малко момченце до този миг сега, моля те всичко покрий с твоята кръв. Прости му, Господи, освободи го и чисти го, Господи. Моля ти, Исусе, бъди милостив към Него. Амин. Изцели гръбнака му. Амин. Изцели костите му, изцели ставите му. И сега. Изцели белите му. Амин. И сега, като се съединяваме с Божия Дух, в името на нашия Небесен Отец, заповядваме ти душе на ръка, напусни костите, ставите гръбнака, пелия дроб на Боян. Напусни тялото, напусни душата му, напусни духа му, напусни дома му. Пускай, разве лукави, отивай там, където Бог ти определил място, заменяме ти с дух на сила, любов и себевладени. Души святи, посети го с сила отгоре и моля ти, Исусе, ти дойде, за да донесе живот, моля те, занеси живот на Боян. Амин. В болницата ни, къде е от дома ни от нас. Моля те, Господи, моля те, Господи, занеси му живот, Исусе, да чуеме радостни вести и да се развеселиме. Амин, амин. Слава да бъде Бога. Амин. Значи, за човека не всичко е възможно, но за Бога всичко е възможно. И още виждам
един замърсен водоем и в него една лодка, ама е празна. О, кажи му, че това е неговия дом. Домашната църква е... Да. Замърсена е водата, е замърсена с водорасли, буреняса, такава. Лодката е празна. Да, лодката е празна. Домашната църква. Те не ходят на църква там, а участват по телевизията, са причастни така, да към благодарение на Благодаш. И той е вземал дори, както е бил научен, по време на даване на Господна вечеря, и той я е правил. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. Слава на Бога. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.